Всеки път. Ти какво си мислиш? Стефане, детето гледа и вика... Да снимаш, шеф му дам апарата. Нищо не става. Надебиляли са ми пръстите. Сваля едно такова. Види си, какво прави този чичове? Какво прави този чичове? Той държи апарата за... То детето друг път такъв музикален инструмент не е виждал. На цирк до вечера. Това не е завършил сега малко да разберем къде сме. Да разберем. Всяка трава е... Това за мен ли? Не. По дъската, кажи. Какво прави? На какво си? Иванка, ми стоя си... Отзадка се вижда да има такова някакъв зварил. Айди, Това и аз го виждам. давай. Какво има? Те сменя инструмента сега. На трива свири, да. Не знам, що не става. Значи или е там, или е там. Аз го... Може... Ама къде виж варел, бе? Много са завити такива. Ти пък как видял тук, че е варел, бе? Или с бинокъла. Бинокъла. Типа не виждаш ли? Айде на усмивка. Аз не мога да видя. Как ти виждаш ли? Да. Ага, да. Тя го чува как шуми там.